Здравейте! В това видео ще направя кратко резюме на книгата на Дейв Рамзи "Пълно финансово преобразяване", издадена на български през 2020 от издателство Skyprint. Преводач е Даня Доганова и към 260 страници е книгата. Най-общо мога да се обобщи, че в книгата си автора дава стратегия за това как човек да премине от живот изпълнен с дългове в живот в финансова свобода. Дейв Рамзи е доста популярен в щатите, що се касае до финансово консултиране. Има радиопредаване The Dave Ramsey Show, което се излъчва на над 570 радиостанции и всяка седмица е слушано от над 12 милиона души. И така, както обикновено казвам, това не е резюме на самата книга, смисъл, че има някаква изчерпателност и така нататък. Просто споделям няколко акцента, които лично мен ме впечатлиха. Не просто не взимай заем, особено от близки, но и никога не давай заем на близки хора, тъй като това разваля отношенията моментално. На мига, в който дадеш заем или вземеш, този, който взе заема, се чувства длъжен и веднага става едно служебно, прекручва буквално за отношение до едно такова служебно ниво. Ако си готов на този риск, окей, давай, взимай заеми от близки. Ако не, по-добре не дей, съветва той. Същото и да си поръчител на някой. Има причина банката да поиска поръчителство, което означава, че шанса ти да трябва да изплащаш дълга е наистина огромен. Така че ако ще помагаш, по-добре дай пари на този човек, отколкото да бъдеш поръчител. Примерно, ако трябва да бъдеш поръчител за заем от 50 000 лева, по-добре му дай 5 000 лева, по-малко бреме, отколкото да ти станеш поръчител буквално за цялата сума, все едно ти си я дал. И познавам доста хора, които се опариха много жестоко и изплатиха дълговете на другите, за които са били поръчители. Ако не живееш като всички други, казва автора, после ще живееш като никой друг. Тоест, ако всички други взимат коли на лизинг, имоти на изплащане, дори взимат заеми за ходене на почивка, за скъпи телефони и така нататък, ако не го правиш като тях, като всички други, то в един момент ти определено ще живееш като никой друг. Много интересно, аз не се бях замисля, че всъщност дилъра на автомобилите печели от лизинга. Тоест веднъж, че ти е продал колата, защото ти ако нямаше заем, нямаше да можеш да си я вземеш, но втори път той печели от банката, която всъщност или там финансовата институция, която ти е дава лизинга. Защото всъщност в случая клиента на лизинга не си ти, а е дилъра, този, който им е по-важния. Въобще цялата идея за колите, за лизингите е доста опорочена сама по себе си. Системата ми става много жалко, когато отново, от една страна се кефа, че България вече миналата година имаме над 60 000 нови коли купени. Сега, не малка част от тях са от държавата, корпорации, големи и така нататък, но и много хора, частни лица си купуват чисто нови коли, което от една страна е страхотно. Аз много се радвам, когато някой близък може да си позволи нова кола. Обаче в следващия момент ми става малко свито, понеже знам как всъщност това е една клопчица, която всеки от нас рано или късно изпада. Разбира се, не съм против новите коли, слава богу има кой да ги купува, иначе нямаше какво да караме ние, но много рядко случаите, когато човек наистина си може да си позволи финансово. Мисля, че книгата не го споменава, но го бях чувал преди, че той каза, че златното правило за автомобила между 3 и 6 месеца. Доходите, които получаваш за 3 до 6 месеца, общата стойност на доходите за този период, е максимална стойност, която ако си купиш автомобил е здравословно. Наскочи този момент, значи вече си в клопката клопнал. Така че ако човек наистина има възможност да си купи нов автомобил по това правило, супер. Или ако пътува всеки месец, прави по 10 000 км, обикаля България и Европа, окей, нали, всички останали случаи, това е друга тема. Така, исторически златото не може да бие инфлацията. Доста брутално изявление, което е точно така. Всеки българин печели 1 милион през своя живот. Накарах с... Той говориш мича за американците, аз за мича всъщност и с българите въжи това, защото ако грубо казвам, приемаме човека взима 2000 лева на месец, 2100 колко средната заплата се води в момента в България, за една година това са 24, така 25 000 лева, за 40 години са точно 1 милион лева. И ако всеки българин спечели 1 милион, как се образува за това как да го управлява този милион? Поне една книга прочел ли? Поне 2 часа в училище има ли пред мен по този въпрос? Очевидно не, което е много тъжно.
И той каза, че да изплуваш от дълговата спирала, първата ти цел трябва да бъдеш да събереш 1000 лева. Събираш тази сума и след това започваш да изплащаш. А не започваш да изплащаш и паса да нямаш. Трябва да имаш някакъв буфер, трябва да имаш някакъв луфт. Така, отново повтаря, ако не живеете като всички други, взимайки кредити, после живеете като никой друг. Така, промяна в поведението става само чрез бързи победи, дори да бъдат на микроскопично ниво в началото. Тоест, ако си поставиш много голяма цел и може да се измориш по пътя да я постигнеш и да се откажеш. Затова по-добре да имаш мъничка цел, но да бъде бързо постижима. Това много повече помага в промяната на поведението и важи не само за финансов аспект, и за всякакви други неща, с които се борим, според мен. Така, 78% от хората казват, той ще преживеят финансова криза през следващите 10 години. Така че все някого ще завали, казва, взимайте си, имайте себе си чадър. Нали, това е както антидот на заразата, ще има всичко винаги за всеки. Така, за да си финансово свободен, трябва да спре да ти пука какво си мислят другите. И се замислям, че наистина според окръжението, според съседите ни, колегите ни, каквито коли карат, където ходят на почивка, както живеят, това някакси по естествен начин тласка и нас да бъдем по този начин. Ако не ти пука за това, дали се замислям, че не само финансово, дори чисто емоционално, за да бъдем свободни, не трябва да ни пука какво си мислят другите. Много пъти изпадаме в някакъв перфекционизъм, в някакви абсолютно ненужни неща, само и само за да дори не се осъзнава всъщност, че не искаме да угодим на другите, пука ни какво си мислят за нас, така нататък. Така че няма такова нещо като безплатен обяд. Ако правим нещо повече от това, което имаме ресурс за него, то някой ще плати за това. Дали ще е здравето ни, дали семейството ни, дали нещо друго. Така, беше доста негативно настроен към висшето образование, Дейв Рамзи, което ми беше интересно. И аз по-скоро подкрепям неговата теза. И накрая страхотна тема захвана, която лично мене като така описва се като социален човек, много ми влияе. Никой нямаше да помни добрия самарянин, каза той от Новия Завет, ако нямаше пари. Но той имаше. Нали, знаете историята, минава свещеник, левит, не помага на човек, който е пал на земя, но един самарянин, който е бил така по-скоро негативен образ по това време за юдеите, за евреите, помага на човека, превърза му раните, води го в староприемниците и дава там на шефа на хотела, така да се каже, някакви пари да се грижи за него. Ако нямаше пари, той нямаше да може да го направи. Така че той имаше и последният такъв извод. Ако си добър човек, твой духовен дълг е да притежаваш богатство заради доброто на човечеството. Не знам за вас, ами това изречение направо е mind-blowing. Заради доброто на човечеството, ако си добър човек, твой духовен дълг е да притежаваш богатство. Не знам дали провокирах някой от вас да си закупи тази книга, да я разгледа, да я прочете, да я чуе, но определено се изтрува. Дори за хора, които не са финансово задължняли, пак има много полезни неща. Благодаря за вниманието.